Здравейте! В този урок ще се занимаваме с това какво представлява идеята за MVC модела. Тъй като доста често започват да се появяват въпроси за това какво представлява, как се използва, защо се използва и как в крайна сметка се създава един сайт, който да е базиран на MVC, в нашия случай сайт, тъй като говорим за PHP, реших, че трябва да направя един доста така по-общ урок, с който да се опитам да обясня тези неща. Сега, първо държа да отбележа едно нещо. Разбирането на MVC не е нещо много сложно. Проблема не е в самото разбиране на това какво представлява MVC, а самата имплементация, т.е. каква ще бъде реализацията, която вие може да направите, за да постигнете качество на MVC. Общо взето сега някой може да измрънкат за това, което ще кажа. Вие до определена степен бихте могли да постигнете ефекта на MVC и с процедурно писане, т.е. процедурен код. Само че това има два проблема. Първият проблем е, че в много голяма част от случаите, когато се използва MVC, това е когато се създават сайтове, които ще имат по-голяма натовареност и ще се развиват, тъй като самата идея на разделянето на трите неща, модел, контролер и view, дават свободата да се променя само една част от тези три неща при някаква определена причина, т.е. примерно да се сменя база данни, да се променя външен вид и такива подобни неща. Както казах, наистина е възможно да направите нещо подобно на MVC, което да бъде написано с процедурен код. Но проблема е, че ако наистина стане много тежко приложението, в крайна сметка това ще затормози хората, които ще пишат MVC. Той ще пишат върху това приложение. И ако са някакви по-малки сайтове, реално най-добре наистина да се избягва изобщо използването на MVC, дори да пишете обектен код. Тъй като слоят, който трябва да бъде прочетен от хората, е малко по-различен, т.е. логиката, с която се създават тези три компонента, е малко по-различна. Обаче, все пак модерният уеб е почти изцяло базиран на MVC и трябва да се използва тази допълнителна опция, която дава доста голяма гъвкавост и свобода в използването на определени инструменти. Най-малкото това, че ако в големите фирми, примерно от хората, които занимават с дизайна, нямат нищо общо с хората, които пишат реално код, не се интересуват един от друг. Тоест няма проблем вие да си пишете вашия код и той да бъде независим от това какво прави дизайнера. Така, в най-общи линии става въпрос. Все пак трябва да има обратна връзка между двете неща. Плюс е, че, например, ако искате да направите редизайн с MVC, това ще стане много по-бързо и лесно, отколкото ако пишете някакъв по-разхвърлен код и не използвате този модел. Така, сега като за начало ще обясня какво представлява MVC в най-общи линии. Имплементацията ще бъде, разбира се, върху PHP, ще покажа една графика и ще поговорим за това какво в крайна сметка е сложното в това да бъде разбран един MVC, MVC идеята, с която е създаден и на MVC, и каква е трудността, която младите потребители, които навлизат в обектно-ориентираното програмиране, се сблъскват, когато искат да създадат свои MVC приложения. Аз познавам няколко програмисти, които ползват фреймворк някакъв, който е MVC базиран, но реално не знаят какво точно представлява това нещо. И ако се наложи да създават свои приложения без да използват фреймворк, такъв имат трудности в това да разграничат коя част се намира в view-то, коя в контролера и коя в модела. Сега, аз съм избрал тук една графика, която според мен така най-добре обяснява какво представлява MVC модела, и то точно в някакъв вид уебсайт, който дори ползва MySQL, според ето това нещо тук. Така, както виждате, основно има три компонента, които са свързани с програмирането: контролера, модела и view-то. От своя страна има и допълнителни компоненти, които са също важни и трябва да бъде разбрано защо те представляват в тази схема. Сега тези тук общо взето ще ги изключим, тъй като те са така част от слоя, който не ни интересува, не е свързан по никакъв начин с MVC-то като задължение, тъй като може да използвате MVC, не е свързано непременно с уеб сървъри. Така. Следващия компонент, който не интересува, който е един от важните, трябва да мислите и за него, това е браузъра, т.е. самия клиент, който ще разглежда, потребителя, който ще използва вашето приложение, което е свързано с
свързано с създадено с MVC, да кажем, фреймворк или изобщо ваш MVC сайт. Тук малко се поумотах, както и да е, не е толкова важно. Какво значи това? Сега, нека накратко да обясним какво представлява модела, контролера и вюто. И какво е сложността не в разбирането на самата идея, какво представляват тези три компонента, а какъв е проблема в създаването, особено от хора, които не се запознат с обектния код, на качествени, добре работещи, наистина MVC-базирани приложения. Така, общо взето, делението става последния начин. Модела е мястото, в което в крайна сметка се намират данните, които трябва да бъдат използвани, в нашия случай визуализирани или измъкнати от база данни, в нашия случай MySQL. Тази част, аз по принцип, когато създавам някакъв MVC сайт, по принцип пиша тази част първо. В тази част общо взето са връзки в база данни, заявки, общо взето нещата, които са за прехода на данните от и към база данни. След малко ще спрем за нея, защо започвам с нея, и сега ще говорим за другите две неща. Отделна част, в другия край, се намира вюто, т.е. това, което реално вижда браузъра и потребителя зад браузъра, пред браузъра, извинявам се. И това са HTML реално, или това, което в крайна сметка се получава. Тоест, при определена заявка, какво се случва и какво трябва да бъде показано на браузъра. А контролера е един вид медиатор между тези две неща, тъй като той реално получава заявките, обработва ги и според зависимост от това какво е зададено от потребителя, се обръща към базата данни, получава нужната информация и определя какво view да върне обратно към браузера. Това в общи линии не е нещо сложно и най-вероятно дори хора, които нямат нищо общо с програмирането, няма да имат абсолютно никакви проблеми да разберат каква е разликата. Сега дума, това е нещото, което комуникира реално с потребителя, приема неговите заявки и връща определена визуализация, като преди това се свързва с това, откъде трябва да добие данни. В нашия случай с MySQL база данни, макар че може да бъде друга база данни, може да бъде към файлове, може да препраща към други сайтове. Така че това е момент. Защо се използва MVC? Използва се по няколко причини. Както казах, най-основното нещо, заради което трябва да се използва, е когато има вече наистина по-натоварен или сложен сайт, който трябва да има постоянна поддръжка, развитие. И разделянето на тия три основни компонента е много важно и доста улеснява работата на програмистите, без значение дали те ще се занимават с визуализацията или с кода. Тъй като е възможно в наистина големи фирми, хората, които занимават с база данни, да нямат нищо общо с хората, които пишат PHP при приложението или тези, които занимават с дизайна и това, което виждаме в крайна сметка. Та, за какво в крайна сметка служи това нещо? Едно от най-основните неща, което според мен, но не само според мен, е много важно да знаете как да създавате, е контролера. Контролера е нещо, което трябва да бъде възможно най-независим и да може правилно да съблюдава това по какъв начин комуникира с модела и какви вюта да връща според зависимост от това какво получава като заявка от браузера и след това като заявка от базата данни. Защо е така? Ами представете си следното. Вие имате сайт, който досега е използвал MySQL. Всичко е окей, направили сте нещата както трябва, но нямате MVC модел. Ако изведнъж се окаже, че MySQL не удовлетворява вашите желания, т.е. да кажем, не може да изпълни количествените заявки, които получавате, да кажем, че получавате няколко хиляди заявки в секунда и такива неща се случват, то дори и по-малко от няколко хиляди. Това е една от нещата. Или пък искате да преминете на някакъв по-сложен тип бази данни, когато сте създали качествено MVC, в което абсолютно абстракцията, която се задава за връзка с база данни, изимане изобщо на данни от някъде, е добре създадена, вие няма да имате никакъв проблем да не пипате контролера и вюто и да смените тук всичките неща, които са свързани с MySQL. Тоест тук изведнъж да кажете не, в модела ще започнем да се обръщаме към Postgre, или към Oracle, примерно, или към друг сайт, или към даже най-обикновени файлове върху самата операционна система, т.е. върху самия сървър. И контролера по никакъв начин не може, ако е добре създаден, няма да има проблем да бъде пипан, а само ето тази част. Тоест, вече задавате заявките, които се обръщат
към новата база данни или нещо по-различно от предишното. Но това, което връща към контролера, като, кажем, променливи, масиви, такива неща, се запазва като имена, няма по никакъв начин да отежни писането на код и няма нужда в голяма част да пипате по самия контролер. По същия начин и върху Vue-то. От своя страна, ако случайно пък решите да направите пълен редизайн на сайта си и нямате MVC модел, ще има адски голям проблем да създадете чисто нова визия с CSS, JavaScript, HTML във всички файлове, които не са разделени по този начин. С една дума, ако имаме MVC модел, няма никакъв проблем хората, които се занимават с сайта и сайта ще получава същите данни, които досега е получавал, но иска да изглежда по съвсем различен начин, просто да променят тази част и по никакъв начин да не се интересуват от останалата част от програмистите, които се занимават с останалите две части. От своя страна, контролера е нещо, което също може да бъде променено, става въпрос, това не е никакъв проблем. Той може допълнително да бъде променен, ако се промени функционалността на сайта и се получават различен тип заявки, различен тип полета за визуализация на различни страници. И общо взето, според мен, един сайт, който е добре замислен, контролера е най-малко пипаната част. Би трябвало да бъде най-малко пипаната част. И това е неговия голям плюс. Какво значи това? Нека говорим сега малко за Vue-то първо в нашия случай и ще отворим един сайт. Това е логин формата на сайта на Учиме. Вижте какво представлява, няма никакво значение. Ако имаме добре създаден MVC модел, няма никакъв проблем. Това всичко, което виждаме в момента тук и реално използваме, да бъде сменено буквално за нула време от човек, който занимава с дизайна, с някакъв е такъв доста по-простичък вид. Тоест между това и това, това е двете неща, които в момента виждаме, реално могат да бъдат наречени само Vue-та. Тоест това, което виждаме, по никакъв начин не е обвързано с... момент да видя, ако не беше това. А по никакъв начин не беше свързано нито с контролера, нито с модела. Докато... Само една секунда, защото пуснах без да искам едно друго приложение. Докато опцията, която имаме като потребител да задаваме данни в полето и тук, и тук, бутона, който може да натиснем, тук са едно поле, разбира се, липсва, но това е само, как да кажа, визуализация на идеята, няма никакъв смисъл в крайна сметка в примера. Реално това нещо, което в момента изписвате тук и натискате бутона, реално не комуникират по никакъв начин с Vue-то. То бива изпратено на контролер. И контролер от своя страна, за него, ако името на бутончето, как да се каже, вътре във формата, се казва по същия начин, ще направи една и съща заявка, без значение дали използваме логин формата, която е на джумлата в нашия сайт, или е логин формата, която ви показах, тази по-простичката. И в крайна сметка, информацията, която ще иска да извлече от модела към MySQL базата данни, ще бъде абсолютно идентична. Това е общо взето самата идея. Аз ще се опитам в още три урока да направя един така доста простичък MVC модел, базирано приложение. Ще бъде наистина доста простичка логин форма. И с нея ще се опитам да обясня през цялото време какъв е проблема, в който може да се сблъска човек, който не е запознат с създаването на определени части от тези компоненти. Vue, контролер и модел. Логин формата ще бъде наистина проста, няма да се занимаваме много сложно с дизайн, но ще покажа, или поне ще се опитам да покажа какво идва като идея, каква гъвкавост дава точно MVC модела в създаването и какво може да се промени в всяка една от отделните части и останалите две да бъде независима спрямо променящата се, така в поне основни линии. Ами това беше като за начало. Надявам се до края на седмица да бъда готов с останалата част от урока. Мисля, че това е най-основното нещо. Пропуснах да кажа, че въпреки, че казах, че може да се постигне определен вид попадение с възможностите на процедурното писане и да направим някакъв вид MVC, все пак то е тясно свързано с обектно ориентирания код, тъй като, надявам се, знаете,
общо ето самите самото обектно ориентирано програмиране в себе си носи доста по-различна идея от тази, която е свързана с процедурния код. Най-малкото данните и методите са свързани в един общ тип и са тясно свързани. Сега, разбира се, няма да се впускаме в подробности какво представлява ООП като идея. Има достатъчно уроци в интернет, както и на нашия сайт, предоставени от Иван. Така, за да създавате качествено MVC, трябва добре да познавате обектния код. Това е много важно и да можете чисто логически да различавате коя част трябва да бъде в модела, коя в контролера и коя в view-то, за да може наистина да има логическо разделение между тези три компонента. Ами това е за сега от мен. Надявам се встъплението да беше така горе-долу разбираемо. Ако имате въпроси, знаете къде може да ги зададете.